Системата Резус се слави като една от най-сложните системи за кръвни групи поради своята комплексност, включваща 55 различни антигена, разположени върху хромозома 1. Какво показва резус факторът? Този тип система е открита за първи път през 40-те години на миналия век при маймуната резус. Съществува основно един антиген, който определя типа на кръвната група. Антигенът е известен като антиген D. Нашата кръвна група се определя от гени, разположени върху хромозоми в ядрото на клетките ни, организирани в двойки, известни като кариотип. Тези гени, разположени на различни хромозомни двойки, определят дали принадлежим към кръвна група А, Б, АБ или 0. По-конкретно, на хромозомна двойка 9 съществува ген, който определя нашата кръвногрупова система АБ0. Това, което ни интересува, е генът, който определя нашия резус фактор плюс или върху двойката хромозоми 1. Резус факторът се управлява от гени, разположени върху хромозома 1. Тези гени определят дали индивидите имат антиген D върху червените си кръвни клетки, определяйки ги като резус положителни или отрицателни. Моделите на унаследяване следват Менделевата генетика, при която алелът резус плюс е доминантен и произвежда протеин D, докато алелът резус е рецесивен и не произвежда протеин, което означава, че индивидите могат да бъдат хомозиготни или хетерозиготни за алелите, определящи този признак. Антигенът D, кодиран от гена RHD, е най-имуногенният и клинично значим в резус системата, като антитела срещу него анти-D могат да се образуват след експозиция по време на бременност или преливане на резус положителна кръв на резус отрицателни лица. Резус отрицателните индивиди могат да развият анти-D антитела, ако са изложени на резус положителна кръв, което усложнява последващи кръвопреливания или бременности. Освен това, лицата, при които липсва функционален ген RHD, все още могат да произвеждат частични резус протеини, резус с частично D, което влияе на тяхната класификация и потенциални имунни реакции. Надявам се това видео да ви е харесало. Ирина Петрова.